Идеята ми беше да създам една група по-универсална, смесена, не само. Смесена група, две жени и три мъже. Най-големи трудности срещнах при избора на женски висок глас, какъвто търсех. Голяма находка беше за мен, когато чух Ани Върбанова. Това беше точен глас, точен момент на точното място. А тя не само, че има висок глас, тя пее в един много широк регистър, много голям регистър, много изравнен глас, изключително музикален. В труден час и весел час, защо се търси пак отново? И през групата почнаха фактически това са мога да кажа постоянните членове на групата. Стефан Димитров, Петко,
трамвай 5, Надежда Ранджева, Асен Гаргов. Първата репетиция, на която отидохме, заведе Петър Чернев. Там се запознах с Ани Върбанова. Вили Казасян го познавах вече с съпругата му, Надежда Казасян. И мен трябваше да ме одобрят. И така плахо изпях едни неща. И като мина се това една година и Вили, мисля, че ми каза, ти като дойде първия път едно плахо, аз се чудех какво да правят, пък сега такова гласище отвори. Винаги е имало. Спомням си, едно турне пътувахме в Харманли, Кърджали с бенда на българското радио и се оказа, че не може да вечеряме, понеже бяхме с дълги коси. Първо трябваше да ни пострижат тогава да вечеряме, но това поне се оказали всички. Мисля, че не е толкова важно. Тия времена отминаха и сега да се надяваме, че всичко ще бъде наред за младите ни колеги. И тогава тя спечели, между другото, голямата награда Златния Орфей. Това абсолютно не я промени. Тя е много над тези неща. И аз в този смисъл, освен цял изключителната и музикалност, страшно много я уважавам, защото и сега в момента дори срещам и така наблюдавам много звезди, звездички, които не могат да стъпат на малки пръст, а някои дори си въобразяват, че могат да пеят. Знаеш ли колко съм те търсил? Миналата година Вили имаше 70 годишнина и събрахме студиото. 3 дни. Външно министерство, швейцарско консулство, посолство се занимавах и много бех изненадана, защото беха много мили хората и направиха всичко възможно да те открият, но така и не те открихме. Друг път не изчезвай така, молите се, защото от време на време си спомни, че имаш тук някои хора, които много те обичат и много им липсваш. Ани, молите се, не изчезвай повече така. Липсваш ми. Обичам.